Здравейте, аз съм Дия и е време за малко българска музика в метрото с Music Spot. Народните танци са достатъчно разчупени, но аз съм си поставила лична мисия да ги разчупя още мъничко. И вече имам втори сингъл, който се казва Вено не Вено и се надявам, че ще ви накара да танцувате. Любов, фолклор и дъбстеп. А най-готиното от всичко беше колко прически смених за клипа. Модерният БГ рок също има здраво раздвижване. След няколко много силни участия и чисто ново EP в края на миналата година, Haze and Lie най-накрая пуснаха и клипа към парчето си Special. За пореден път звук и картина на световно ниво от групата, която в момента е в Лондон и усилено работи върху нови хитове. А вие очаквайте още много нови български хитове в следващите издания на Music Spot. Чао и приятен път!